България има сравнително добри сеизмични норми. Новите европейски сеизмични норми, Еврокод 8, които са вече в действие в България, са пък още по-добри. Така че от нормативна гледна точка нещата са решени сравнително добре. Не сравнително, а добре, на добро ниво. Сега въпросът добрите практики. Качеството на строителството се е повишило доста в последните години, така че имаме и сравнително добри практики. Напоследък обаче в кризата има едни тенденции на някои инвеститори да се мъчат да правят икономии. Тоест взимат конструктивни проекти, такива, които са направени, искат преработки от други конструктори с цел правене на икономии. Това е което е опасно. Това го наблюдавам в последните години на кризата. Иначе, ако се спазват сеизмичните норми на България при проектирането и при строителството, хората могат да бъдат спокойни. Но този процес, за който споменахте, може ли да доведе до неспазване на нормите? Може, естествено. Може, абсолютно е възможно да доведе желанието за икономии, винаги може да доведе до възможности за неспазване на нормите. Защото просто се работи под някакъв много силен натиск, работата в бранша е много малка и много хора са готови на компромиси с цел чисто физическо оцеляване. Имате предвид ваши колеги? Не искам да назовавам конкретно, но хора от бранша, да речем, да не кажа точно колеги, хора от бранша, са готови на компромиси с надеждата да се молят в църквата, да не се случи земетресение. Тогава възниква въпросът за контрола. Точно така. Значи контрола и според мен там идва ролята голямата на общинските, там на ДНСК, на ДАК и така нататък, да контролират този процес. И моята препоръка е, когато се правят такива преработки, особено на такива по-големи проекти, да бъдат вкарвани в експертни съвети, които да казват дали тези преработки са целесообразни или не. Това е за мен най-голямата опасност в момента за строителната практика в България, съвременната. Иначе не се спирам на начина стари сгради, които сега виждате ги. Ето тази сграда, тя е безстопанствена. Значи, трябва някой да накара хората да си вземат мерки за нея. Но това в почти никоя страна не се реализира. Доколко масова е тази практика на икономии, за която говорите? В момента е масово, според мен. Всеки проект се гледа още един път и което е най-интересно за мен, че не се гледат другите части от проекта, където могат да бъдат правени някакви икономии без такива рискове, като примерно разни финишни материали, архитектурни финиши, инсталации и така нататък, а всеки се хвърля да икономисва от конструкцията, което просто е недопустимо и в никаква страна по света не се допуска такова нещо. А кой го допуска? Кой го допуска? Значи аз пак казвам, че кой го допуска. В принцип всеки проект, който се направи в момента от конструктор, след това инвеститора казва, ама искам да бъде проверено дали може да направим икономия. В тази криза, която е в момента. Значи преди 2-3 години това нещо го нямаше. И се правят недопустими просто икономии. И се казва, човека нали се е подписал, той има лиценз. Това е големия проблем в момента. И това според мен е ДНСК и ДАК трябва да вземат съответно мерки в въпроса.